В навечерието на най-светлите християнски празници, здравейте! Гледате Студио 3, следобедният блок на канал 3. Кристияна Стефанова и Даниел Михайлов сме с вас до 18, а днес сме на гости на нашите любезни домакини от ресторант Деларте. 9 часа преди настъпването на Рождеството ще ви покажем един по-различен поглед над Коледа. Ще приготвим заедно празничната трапеза, ще ви разкажем и за традициите на този ден и ще се чукнем, макар и преди същинската част на празника, за това, което ни предстои в нощта на Коледа. Ето и темите, които сме подготвили днес за вас. В Студио 3 днес очаквайте. Кои са най-коледните подправки и защо рождественските празници винаги ухаят на ябълка и канела? Как да поглезим кожата си с двете вълшебни съставки, само в рубриката ни «Красотата не е грях». Какво слагаме на масата в навечерието на Рождество Христово и защо трапезата ни трябва да е изобилна и отрупана с храна? И още, колко трябва да се постните ястия и какво означават празничните символи? Топъл шоколад, канела, мед и джинджифил са ароматите на празничната домашна кухня. Как с малко помощ можем да превърнем коледните сладки в приключение, ще ни разкаже Ивелина Кунчева. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3. По канал 3. Както през целият месец декември, така и днес идват поредните поздравления за вас, зрителите на Студио 3. Какво ви желаят за светлите празници нашите приятели, коледните герои от Holiday Heroes? Вижте. Желая да намерят златната среда, защото е много трудно човек да намери равновесие вътре с личното си аз, да вярват в себе си, защото човек наистина, ако не вярва, няма как да успее. Нека да се събуждаме с желанието и с радостта от посрещането на всеки нов ден, да благодарим за всичко, което ни се дава, и то ще се удвоява и утроява. Да не забравяме да се усмихваме, защото една усмивка отваря много повече врати, отколкото нещо друго. Да обичат себе си и да обичат останалите. Пожелавам им да имат това, което аз не мога да имам на празница. Повече топлина, повече седене вкъщи на топличко, повече на здравици с приятели, прегръдки. Това, което аз фактически ще ми липсва, защото аз ще съм на път и забавлявайки аз хората. Така че това им пожелавам. Са живи и здрави! Най-голямото ми пожелание е да бъдете искрени, да бъдете истински и да не забравят любовта, която не само да приемат, но и да дават. Мисля си, че това е основното и важно, за да бъдеш щастлив човек. Макар че е сряда, нашата традиция повелява Деси Жаблянова да готви вкусни неща в четвъртък. Няма как да пропуснем момента с празничната трапеза. Знаете, според традицията, ястията трябва да са 7, 9 или пък друго нечетно число. Ако все още не сте започнали с приготовленията за вечерята, ето мъничко идеи от Деси Жаблянова. Борени часове преди да седнем на трапезата днес, на бъдни вечер, ще приготвим, разбира се, и вкусното ядене. Затова се намираме тук, в един ресторант, където се приготвя традиционна българска гозба и ще ви покажем интересни идеи за трапезата днес. Какво ще сготвим? Виждам тук, че има зеле, чушчици. Направим зелеви сърмички постни и тъпкани сушени чушки с... С боб. Това е по-българска... Боба е сварен предварително, нали? Да, разбира се, за да става по-бързо, сваряваме си. Можем да го накиснем от предишната Абсолютно. Вечер. Така. И си го подготвиме. И си го варим. После е готов за употреба вече. Започваме тогава. Започваме просто с сърмичките, с зелето. Добавим на зеле сърмички, да. Те, разбира се, са част от нашето меню. Постно ядене, нечетен брой ястия на масата, това е най-важното. Можем да прилагаме традиционните рецепти, можем, разбира се, и да импровизираме. Лук е нам... Трябва ли да използваме много лук? Ами хубаво е. Лук. Хубаво е да слагаме повече лучец.
за да стават ароматни хубави сърмичките. В нашия случай сърмичките. Тук, разбира се, използваме олио. Олио с лучица. Олио с лучица, нарязваме и морковче. Морковът се режда ситничко. За да се свари по-бързо. Мразваме си малко от морква. И си задушаваме хвеста. Задушаваме лука с морковите. Като се задушава, това е напълно суров ориз. Не сме го варили, да. Готвили предварително. Абсолютно суров ориз. И очакваме само зеленчука малко да се задуши. Ще му капнем малко водичка все пак. Малко по-бързо стане. Обикновено в деня преди бъдни вечер, цял ден, но ни отнема време да седим, да, в кухнята и да готвим. От сутрин до вечер. Не може да спестим времето. Не, в никакъв случай. Спазвате ли някакви особени правила именно на този ден? Правила да са хубави всички ястия най-вече. А някакви такива бабини рецепти или такива... Не, да ви кажа, сериозно не. Важно е всеки да го направи така, както го знае или както му е предадено от поколение. Точно така. Сега... Задушение на зеленчук. Ще... Добавяме оризчето, което със сигурност... Добавяме ориза. Изчакаме да стане прозрачен. Абсолютно сте права. Ето, задушаваме и ориза. Сега виждате, че към този момент, към пълнежа, имаме лук, задушен с олио. Добавихме морковчета, малко вода, за да стават по-бързо, след като си пуснаха соковете, зеленчуците. Сега добавихме и ориза. И разбира се, чакаме той да бъде леко запържен, докато стане прозрачен, и ще видим какво следва след това от нашето готвене. Ето, започва ориза. Ето го вече е абсолютно запържен вече. Сега ще добавим малко водичка. Малко казвам, защото... За да не се размеква много. Да не го приварим ориза, точно така. Намалим малко повече. Може малко черно печерче слагаме. Малко чубричка. Ето, добавихме вече чубричка. Още сол. Да, още малко. Черно пиперче. Така че нашата плънка на сърмите да има своя перфектна вид и, разбира се, вкус. Най-накрая прибавяме и една щипка червен пипер. Още малко водичка ще долеем. Майсторлъка тук е и в бъркането, като гледам. Еми, трябва постоянно да се бърка, защото ще се загори някакъв продукт, ако се залепи за дъната на тигана. Не е приятно после. Не е приятно както за готвача, така и за всички. За мияча. Консумиращите, замиячите и така нататък. За никой не е приятно. Да. Добре. Продължаваме сега. Вече е готов ориза. Готова ни е плънката. Плънката ни е готова. В момента е готова плънката. Искаме, може да добавим и магданоз.
Ако искам точно така, ето мъгоносчето. Нада се наситно. Според зависи как го обичаме, дали да ни е по-свежо, по-зелено или... Към... Може и без магданоз, нали? Да, може и без магданоз. Поред зависи от нашия вкус. На абсолютно почти всичко слагам магданоз. Така. И продължава нашето приготовление за бъдни вечер. Днес приготвяме вкусния стя, който вечерта ще сервираме на нашата постна празнична трапеза. Някакъв съд се вземате. Няма значение какъв е азвод. В момента ще го правя в глинен съд. Да. Е, кислото зелен. Отбират се хубави големи листа, ако е възможно. Ако не е възможно, ще ги съединяваме. Е, примерно това са е така, но абсолютно никакъв проблем. Трябва ли да му режем дебелата кочана? Еми кочана? Хубаво, да, е така час. Се отделя леко, защото ще остане много твърдо накрая. И ще вземате някакъв час от готовата плънка. И се завиват сърничките. Има ли специална техника за завиването? Значи, ето е моята техника. Ето тук даденото листо. Значи, един път се завива така, един път така. Един път странично. Ще веднъж странично и един път отгоре. И се прави като... като триъгълничи. Лек триъгълник. И съвсем леко се замотава. И се получава... Не трябва да е натъпкана за... много, за да може да се свари оризовната. Ако не натъпкваме със сън... Още материал сложим, ще се спука самата сърма. И ще остане суров вътре някога. И сега си ги... Подреждаме в съда. Съвсем малко. Съвсем лекичко. Ще си капнем молим на дъното на съдчето. И слагаме сърмичката. За да могат да попият ли? Да не залепнат най-вече. Добре. Да не залепнат просто на дъното. Още една сърмичка ще се направим. Много хубаво листенце да се изберем само. Ето, мисля, че това е добре. И пак по същия начин. Ето. Срязваме твърдата част, да, кочана. Твърдата част се маха, да не... Готвиме си листото, подреждаме. Слагаме пак от сместа. Слагаме сместа. Плачко. Малко сместа. Ето пак така. Един път отгоре, един път от единия край. Сгъваме от другия край. Правиме като триъгълниче. И го завиваме. Завиваме лекичко. Така. След като са ни готови сърмичките, трябва да ги сложим да се сварят. Да, да. Обаче, аз какво правя? Слагам малко червено пиперче. И ще капнем малко водичка. Ще капнем малко водичка. Ето пак червено пиперче. И го поставяме в заграда фурна. И печем, може би, около 40-50 минути. На около 160 и 80 градуса. Студио 3 продължава и след рекламите по канал 3. Останете с нас!